Здравейте всички World of Tanks фенове и приятели на моя канал. Аз съм вашия любим World of Tanks. Аз съм вашето любимо World of Tanks гуру Гризо и днеска ще направя, няма да направя ревю на танк, ще ви разкажа за модулите. Модовете, не модулите, модовете, които ползвам. Отваряте си вашия интернет браузър, отваряте YouTube и пишете в YouTube Jov 8.5. Ентърче. И първото видео, което ви излиза, сборка модов для World of Tanks, патч 8.5. Много съм добър по-руски. Кликате го и в описанието на, на клипчето най-отдолу трябва да имате линк. Цъкате на този линк. И съответно ви излиза тук една друга страничка. Има 4 линка. Аз лично го бях свалил преди време, но сега пробвах и тествах docs.google.com. Така, отваряте docs.google.com, download, тук не мога да го проверя, добре, download, anyway, записвате си го на компютърчето. Така, по принцип е хубаво да изгледате и клипчето на Jov. Той в него не препоръчва World of Tanks, Wargaming не препоръчват хората да си качват модове. По принцип е така. Но вие ги качвате на ваша отговорност, така че внимайте. Така. Напред. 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 Директорията на вашата игра. На вашата игра. Не на моята. На вашата. И така. Какви модове ползвам аз? Първото е за мерник. Како Муразора. Не знам дали е кака или е батко. Не го ползвам. Това няма какво. Третото съм го чекнал. Четвъртото първото ползвам. Да, третото ползвам първото. Четвъртото съм го махнал. То е... Абе, аз ще ви кажа какво ползвам. Аз пък вие какво искате, после си тествайте. Ползвам петото, шестото. От шестото не ползвам първото, ползвам другите три. Това е за... Не имам идея за какво. Седмото ползвам. Осмото... Не знам за какво е. Ай, вижте в клипсто. Ако разбирате руски като мене. Тук в хангара нещо. Девето ползвам това предпоследното. Не имам идея какво е. Десетото съм цъкнал на всичкото, освен на последното. Не знам, че очевидно така ме кейф повече. Това е важно, лок лична до урона. Това е, гледайте кой се стреля и колко получил. Това е червеното удивително, което ми излиза на 6-то чувство вместо лампата. И Lost Tweaker, ако имате желание, в предишното клипче обясних за него, сега няма да обяснявам за него. Ако имате желание, служете си го и него да го имате. Вижте предишното клипче за модовете за 8.4, там съм обяснил. Идентично е, няма пак да го обяснявам, защото не ми се е така. И напред. Защото съм пуснал играта и не исках да го... Така, инсталираме. И това са патчите, които имам аз. Така, важно да знаете, че по всяко време може да ги изтриете тия патчове. Изтривате папката ResMods, която е в това. Не, ето къде съм, да. Изтривате папката на 8.5 на ResMods. И ще махнете всичко, което сте инсталирали до момента. И може да го инсталирате на много по друг начин. Или ако знаете кое точно файлче е това, окей. И така, ми хубаво, това беше... Това са модите, които ползвам. Днеска няма качвам ревю. Или може да кача, ще видим. Както дойде. Добре, рейтите, се скрайте, коментирайте, споделете с приятели и очаквайте скорошните клипове.